Стеляна Ништор. Да видим сега е представителка на Румъния на гредата. Румънките са традиционно стабилни на греда. Невероятно стабилни са. Урочасахме, може би. Но не е очудващо, която и да е състезателка да слезе от това упражнение. Доста трудно. Възможно едно от най-трудните упражнения на греда. Превъртане с обръщане 360 градуса. Първо, площта за отскок е малка и второ се извършват въртеливи движения във въздуха за много кратко време. Не е като да отскачаш от земята. Видяхме също упражнение в изпълнение на Ванеса Ферари, но тя много по-добре го овладяла. Араба видяхме преди малко. За румънките е характерно, че много работят на греда. Това е техния уред просто. Абсолютно. Така са известни. Не блестят с чистота, вижда се и по изпълнението, но играят, могат да играят съчетания. Имало случаи, както се казва, от сън да ги бутнеш, ще си изиграят съчетанието. Банова чупка, стабилно. Няма как да е доволно, защото за тях падане от гредата е равно на неуспешно представяне. Абсолютно, да. Румънките са много взискателни. Ето виждате надеждите с едно такова падане от гредата. Ето В третата ротация, съвсем близо до финала. Шансовете се изпаряват. Тук успя да запази равновесие